178 магистърски програми след завършено висше образование предлага Великотърновския университет Св. Кирил и Методий за придобиване на образователно-квалификационна степен магистър в три форми на обучение – редовна, задочна или дистанционна. Дългогодишното институционално сътрудничество между Великотърновския университет и Института за икономически изследвания на Българската академия на науките включва и обучението на студенти в 13 съвместни магистърски програми по икономически и управленски специалности. Първият прием на документи, молба до ректора по образец, оригинал и копия от дипломата за висше образование е до 14 юли, а записването е от 26 до 28 юли. Вторият прием е от 12 до 29 септември с записване от 10 до 14 октомври. Документите се подават в бюрото за информация. Междувременно за кандидат студентите Великотърновския университет организира утре извънредни тестове по български език и история. Могат да участват всички, които са пропуснали редовните сесии или са се явили, но са получили слаба оценка. Допуска се участие за повишаване на получените от предишните сесии оценки.